Най-странната тайна на света. Искам да ви разкажа за най-странната тайна на света. Преди няколко години покойният Нобелов лауреат доктор Алберт Швайцер бил попитан: „Докторе, какво не е наред с хората днес?“ Той замълчал за момент, след което казал: „Хората просто не мислят“. За това искам да поговоря с вас сега. Живеем в златна епоха, време, за което хората са чакали, мечтали и работили в продължение на хиляди години. Но след като тук го приемаме на готово. Ние сме особено щастливи, тъй като живеем в най-богатата епоха, съществувала някога в историята. Във време на изобилни възможности за всеки. Но знаете ли какво се случва? Нека вземем 100 човека на 25 година възраст. Имате ли някаква идея какво ще се случи с тези хора, докато станат на 65 години? Всички те, когато са били на 25, си мислили, че ще успеят в живота. Ако попитате всеки дали е искал да бъде успешен, ще ви каже да. И ще забележите, че е бил нетърпелив към живота и е имал онзи ярък пламък в очите и дръзко поведение. Животът му се струвал едно интересно приключение. Но до момента, в който тези 100 човека станат на 65, един ще бъде богат, 4 ще са финансово независими, 41 все още ще работят, 54 ще бъдат разорени. Помислете за момент. От 100 само 5 стават велики. Защо толкова много се провалят? Какво се е случило с пламъка в очите им, когато са били на 25? Какво е станало с мечтите, надеждите и плановете? И защо има такова отчаяние между това, което тези хора са искали да постигнат, и това, което всъщност са постигнали? Когато говорим за 5% постигнат успех, трябва да дефинираме успеха. Ето най-добрата дефиниция, открита до сега. Успехът е прогресивна реализация на достоен идеал. Ако човек се стреми към предварително определена цел и знае къде отива, този човек е успял. Ако не прави това, той е провал. Успехът е прогресивната реализация на достоен идеал. Роло Мей, известният психиатър, е написал една чудесна книга, наречена „Стремежа на човека към себе си“. И в нея казва: противоположното на кураж в нашето общество не е страха, а конформизма. И това е проблема днес – конформизмът. Хора, които действат като всички останали, без да знаят защо или къде отиват. Сега си помислете за момент. Питай и ще ти бъде дадено. Търси и ще намериш. Почукай и ще ти отворят.